Разопаковане и основни настройки на реле за наблюдение на напрежение Zuber D2. Zuber надежно защитава свързаните електрически уреди от високо и ниско напрежение, както и от прекъсване на нулата. Релето за наблюдение на напрежение се предлага в 4 варианта – 32, 40, 50 и 63 ампера. За преглед разполагаме с модел с ток 63 ампера. Има два цвята за подсветка на екрана, от които можете да избирате – бял и червен. В оригиналната кутия има инструкция. Тук са предоставени електрическите и монтажните схеми, гаранционна карта и описание на настройките. Гаранцията за релето за наблюдение на напрежение Zuber е 5 години от датата на покупка. Нека разгледаме по-отблизо самия корпус. Релето за напрежение заема два модула на DIN шина, което е изключително удобно при ограничено пространство в таблото. Екранът е скрит зад тънка пластмаса. Устройството е етикирано с баркод, основни технически параметри и уникален сериен номер. Устройството е изработено от поликарбонат с клас запалимост в 0, най-добрият пластмаса според изискванията за противопожарна защита. На задната страна на корпуса има специални вентилационни отвори за отстраняване на топлината. Релето осигурява защита срещу прегряване, например при лош контакт на терминалите по време на инсталирането на реле. Температурният сензор е поставен вътре в корпуса. По всяко време можете да разберете температурата, като натиснете бутона И за 16 секунди. Всички реле на Zuber измерват напрежението с висока точност, благодарение на алгоритъма TrueRMS, който филтрира излишните смущения в мрежата. Настройването на реле започва с настройване на долните и горните граници на напрежението. Релето за напрежение работи по принципа на изключване. Когато напрежението излезе извън границите, то мигновено изключва натоварването. Бутонът И служи за преглед на лог файла за аларми. Ще разберете за всички случаи, когато Zuber е изключило поради превишаване на установените граници на напрежението. След това е важно да се настрои времето за забавяне на включване на натоварването след инцидент. Това е важно за удължаване на живота на компресорното оборудване, като например хладилник. Другите напреднали настройки могат да бъдат оставени на фабричните стойности и използвани при необходимост. Така че, за надеждна защита на вашето оборудване, препоръчваме инсталирането на реле за напрежение Zuber. Бързата реакция, качеството и надеждната работа на устройствата бяха високо оценени от професионалните електротехници. Реле за наблюдение на напрежение Zuber за професионалисти.